Ще ни бъде необходимо платно с една хубава текстура. Ще ни бъдат необходими пергел. Ето пергелът, молив, гумичка и естествено стрелчица, с която да си подостряме моливчето. Ще ни бъдат необходимо също така маслени бои, хубави четки, една шпателка и естествено палитра за нашите бои. Можем да започваме. Разчертаването на мандалата става с помощта на пергел. И изобщо всеки кръг, всяко листо, което ще направим, ще стане по този начин. След това за всяко следващо листо ще става по абсолютно същият начин. С още кръгове. Всеки малък детайл се рисува с много, много любов. Това е. Влагаме любовта си и след това тя не се възвръща. Това е идеята. С много любов продължаваме напред. Големите листенца, те са по едни 4. Тук ще направим следващите. Тук следващите. След това ще изчистим тези линии, които ни помагат. Така, тук ще сложим. Лека по лека нашата мандала започва да се развива. Така. И нашето търпение се възнагради с супер ето всичко е нарисувано. Сега с гумата леко ще изтриеме тези малки участъци, които са по средата. Но това ще стане лесно и с удоволствие. Ще подготвим и няколко нюанса от цветовете от нашето кадмиево. Ще вземем и от нашата дълбока роза с интензивното оранжево, за да направим един хубав и изкрящ червен цвят, прекрасен. Разкошен цвят. И един доста дълбоко и плътен червен цвят. Е такъв дълбок, за да може хубаво да си контрастира. Разкошни цветове. Леко интензивните по същият начин, охрени с жълто, ще ги размачкаме. И вътре в него ще добавим една идея за да стане като старо злато. Всеки цвят има значение. Всичко, направено с любов, носи красота.